Обществен дарителски фонд Стара Загора в партньорство с Зелени Балкани и Националната организация на скаутите в България организираха през сградата на общината благотворителен базар под надслов «Дай малко, дари чудо». В рамките на два дена млади хора продаваха ръчно изработени украшения и интересни сувенири, за да могат да финансират своята благородна кауза. Първият щанд е момичета от него с предимно ръчно изработени бижута. Целят да съберат средства, с които да закупят храна за приют за безопасни животни, който се намира в квартал Зора. Второто щандче е пак набира средства за безстопанствени животни, като целта е да се наберат средства, които бъдат използвани за нужните операции за тях в една ветеринарна клиника. И третото щанче, на което аз съм представител на Зелени Балкани, е щанчето с кампания за набиране на средства за подпомагане на българската природа. Последното нещо, което направим със средства събрани от електронен магазин, е едно почистване в Юлиевската кориетка, съвсем близо до Стара Загора, една вековна дъбова гора, която почистихме и направим информационна кампания в местното население за нужността и важността да опазят на тази защитена зона. Още в първите часове след откриването на благотворителния базар, старозагорци заявиха своята съпричастност. Ние в момента не обръщаме внимание точно на самата сумата, важна е самото съпричастност. При малко беше свидетел на една жена, която последните стотинки буквално остави. Нас това не трябва сърца, че хора, които да са самишлени, са единици на нашата кампания и да срещаме разбиране в лицето на обществеността. Благотворителното събитие се проведе по идея на Пламена Димитрова, студентка в Тракийски университет със специалност екология и опазване на околната среда.